Здравейте хора, аз съм Дени и днес ще игра с моя брат Мартин. Ето го. Ако знаете за канала The Gamer, това е... Аз съм създателя, така че... Да, брат ми, той има собствен канал на име The Gamer. Не го последвайте, моля ви се. Гледай го. Участвам в клипа, че пък казва, че е събнорът. Добре де. Халкарство. Колко пари имаш? Може да изкупиш кулки. Ще можеш. Да. Той според теб за колко е? 900. Той кулките за 900. Да, ето. Аз отдавна искам кулки, човек. Брат ми много искал кулки, да сме one. Чай, коя е следваща? Кажи му кой ще е следващия кюр. Как? Чакай малко да видя името на печагата Дете Кюр. Ще бъде... Името му е... Чакай, има ще бъде. Да. Ма как го виждаш къде пише? Трябва да пише едно на него ли? Да. Значи вече знам кой. Кой ти? Не табаб... Тейбъл. Да. Има и други с едно. Може някой. Или някой от тях. Трябва да е или демон, или техномилдил, Или скайбите. или табабъл. С кой герой ще си, а? Я виж аз къде горе съм. Аз ще съм с дъскър. Може и да съм. Брат ми ще е една тиква. И тя ще тиква. Не, чакай, ще се милят. Той ще е пицарел. Да вземам пари. Защото ще дам пици и да взема пари. Айде, пицарел. Кулките. Кулки да убийца. Ето те. Ето те. Здрасти. Чуя музиката, човек. Това съм аз. Чуя някаква музика. Бягаш. Той тук се спавна, човек. Да, той се спамя от тебе. Бягай. Опитах се да го застрелям, не успях. Защо мене, бе? Уби, тия ти с по-вкусни. Баси, как точно мене ме уби? Бягай. Аз умрях. Бро, как точно мене? Аз правя генератор. Смени скин. Как точно мене обаче? Къде съм мене? Няма да се получи генератора нещо. Дай. Как? Чакай, тук. Не. Грешка. Добре. Чакай, че направих един генератор на брат ми, който седи до мене буквално. Той прави генератор на целя. Чакай, какво? Ще ден се хо. Ето брат ми. Hello. Шоно 6-9 омага. 1-3. Видях къде е убийца. Бе, бягай. Ягам, бе. Аз ти казвам. Виж къде е той. Така, аз си казвам къде е той. Той до мен ли? Зависи. Той сега е долу. Добре. Да е долу да се маха от мене. То килър не е носи. Не е добър килъра. Не. Имаш грешка ли имаш? Не, нямам. Да, така. Другите да ги гоня, аз да си взема безплатно пари. Ще ти даде 15 мъни. Чакай. Айде. Не, 15 XP по-скоро. Що това не мога да използвам повече? Трябва да хилтнеш някой тогава. Ма тук няма... Повече, че дава по 5, по 10 мъни като хилтваш. 10 хила. Да. Как мислиш, ще събрах за уня? Ту останахме и 3 човек. Да. Той е долу. Сложи си мини клониките.
Ето, видя ли спица топ? What the hell? Бро, сега ще се чуи на музичко. Чуй. Не, трябва да е с Джон Доу. Трябва да е close to me, ще се чуе, когато е Джон Доу и Елиот. Да, знам Джон Доу. А ти? О, факт, това много име. Не можеш да се хелпнеш. Сам не мога. Да. Само ти ли остана? Не, има и още един. Ти не Тогава можеш. ще се чуе една друга музичка. Добре. Аз ще кажа кога слиза долу. Той е долу. А тя може ли да ме бият? Да. Ой. Тук че. Това е ли? Да. Брат, то се качва. 100 на 100. Да, кача се. Няма звука. Ако беше Джон Доу, той Джон Доу има една сила, където да вижда хората през тебе. Ужасно. Моля да оцелява 40 секунди. 42 секунди. Тя знаеш ли къде? Да. Ще виждат през тебе. Той идва това. О, супер. Не, човека, стига. Да, за малко победиш. Бахте. Аз кой да бъда? Марти, избери своето. Това е защото ма кефи. Не това, да. Брат, я не скоро. Брат, остата ми. Вече имам 747. Дени, идвай при мене, ако много да. Марти, виж колко снимам, обаче не му наред. О, ето го пуши за квест. ето ми е любим. Да, това не е скъпи. Ама ми е най-любим. Най-лят. Другата игра е да се надяваме някак си да съм аз. Да, ти включил ли си една настройка? Не съм правил нищо на Джон Доу. настройката. А, Брата на мен ми е черен екран. They are your Mr. John Doe. Ето на мене. как съм пицарала? Не бях ли оня другия? Да. Не, те вече тук правят тасък. Къде имам към тебе? Зависи. Аз съм и тук скрита. Да. Че е на стол си. Да. Това на колко е? Като напишеш някой два пъти, така му пишеш. Правилно. Брат, да, и там има пица по... Не мога да вземам. Не слушам. Аре да бягам. Що? Минута и 44 секунди, той не е убил един. Да бе, много слаб. Аз ще бегам. Лак, не видите си? Да, хубаво. Търси генератор. Те преди малко трахаха. Един е наранен обаче.
Єдиному. Точка. Так, разом пікали. Не, за що кіора? Одна минута кораб. І 10. Да, 10. І дно. Одна минута теж. Причислив, що це гра з кой ботах. Брат, не знаю. Ставлю. Кіора тако. Окей, Тома, ви ж до мене? Да, ви ж до мене. Целую 3 секунди. Да, чувак, да. Мінус 1 плеєр. Направо. І ось ще 30 секунд. Що не сама кіора? Не знаю. Ні, да, ти факана. Це фака? Тука я не... Включено летели. Ой, тука не включено. Кіора не включено. Ні, можна летіти. І факана це? Не А куди ще буде кіора забула? не нам. Там только что связано, значит, треба стички делать, и туда. Да, брат, да. Направщик чаком. Да, чего иначе. Ненс. Ми защо не беше дошъл при мен? Бат, аз бях дошъл той кюрама. Не, от другата страна ти беше и там. Аз бях от тази страна. Ма, ти играте факана. Не може така друг. Так се. Защо не се беше качил на масата? Това ми беше странно. Където в масови Ева. брат? И тук и почваш да търсиш. Да, с нямаме емоции. Пошъл после каквото. Да, знам, ама не искам. То ще съм килър след 50 години. Не, може и следващата игра. Аз съм на 11 място. Не ме убивай, моля те. Окей, Тим. Тим. Моля те. Окей, Тим. Искам пари най-накрая. Добре да е Тим. Да, видим се. Дори аз да съм библиотека. Просто ме остави да те правя таска. Ето, аз. Мреш. Отивам нагоре. Окей. Кефи. Хора, пишете в коментарите кефи ли ви скинем. Но чакайте и съм питал дали искат да играеш на скусейка.
Малко такова. До замъка има. И взяла един път. Аз съм мък. Колко има мък? Как се преши това? Глупак мръсен. Аре, 700. Брат, имах 50, имах буквално 50 и нещо тук. То ми дай 40 нещо и се обърка. Ти си правил един кил. Един уин като килър. Браво. I know. Мартин мисля, че който е по най-голямо число. Всяка игра числото става по-голямо. А това е такова. Значи 9. То, значи SF Тимо 2. Да, най-вероятно ти следва. Май познавам. И защо? Много Много от школа. Направих. Yes. Още един направих. Тук един ще помагам. Гледай го. Това съм аз. Да. Таре. Взели пари от генератора. Не взех нищо. Взех една дупка с куса. Бягаш, ти кабел! Аз умрях. А да бягаш? Не ти си правиш генератор. Вярно. Аз ти казах за него. Колко пари имаш? 165. Беден.
един скин на лайкса. 800 и нещо струваше. Мене ще един килър искам да... Аз се разпаднах на първата секунда. Какво ми е числото? 11. А някой с по-голямо има ли? Да. Кой? 13. А той? Който има 702. Добре, последващия рунд вече би трябвало да са вас. Добре. Като това число по-голямо от тебе, бе, няма такова. Виж, Има. 3, 10, 11, 7, 1, 4. Аз колко съм? 11, ти си? Дай да видя това страна. Ето 13. А, той не ми се писва на него числото. Такова дълго името на това. Последен ли остана, не? Да. Колко толкова далеч? Още един хакер ли намеря? Когато изписва, че... Когато съм умрял и изписва, че съм damned. Аз сега ще игра с Чейндж. Може да игра после Шадлески. Това на Шадлецки имам един негов скин. Какво е това пиле, човек? Знам, струва 400. Знаеш кой? Фейко, дет нямам един скин на това. Джон До, моля. Джон До. О, Мартя сега ще сложа малко капани. Бегай, бягай. Пица, Аз може после да взема. добре. Да отправи генератор, човек. Надо все. Бързо! Музиката ми е крана и не може да виждам. То път слагам учение. Останахме 3.
не се умира. Нуб, чакай! Нуб! Нямаше ли ако остане Елиот? И ти да получат някакво нещо. Нема някакво. Да, на 100. Пица! Брато, пица! Моля. Залез главата. Той е да си ментално болна обаче. Да. Идва към тебе, бе. Няма да стане в моята смяна. Умря, просто да приемем, че умря. Наша умря. Наша. Оп. Сега клас не съм учила. 12, 15. Да, бе, брат! Мамка му! Аз кога ще бъда килър на нова година ли? Ето защо не играя на фусей. Пробваш там. Или там, или после ако някой ме пита защо не играя на форсейкън, ето! Тя играта да на факаните. Да не казвам какви нупчета са килъри пък на мене. Кога ще даде, бе, брат? Добре, моля да не преминаваме към кръщението. Аз качваме и там горе. Да, а той ми за генератора. Ако не е да срещнем долу и така, що виж, се не покажа. Не е точен момент. Точно не може да се скрие. Не е точен момент! Бързо бягай. Що се у мене ще го застрелям с пушка? Добре. То мене гони ся. Писнах. Благодаря ти. Не сериозно ли? Нямало патрони в пушката. Много хубава игра. Няма патрони в пушките. От кога? Аре вземи пицата. Аз ли? Да. Бро, чакай, трябва да си извадя пищака. Да имам зареден. Или пък бягай. Да, предпочитам. Съгласен. Не идва и при мен. Казах, не идва и при мен. Не съм идвал. Да, какво ще бъде?
Не то, що в момент да правиш там, не знаеш. Искам някой да брат. Никой да не Ела в разбира. къщата бързо. Ей тук. Да, ей тук по стълбчиките. Не, ще се скрия. Аре, бе, аз съм горе. Не ми покажи си. Трябва да писаме. Добре. Ето тук. И тук долу. О, 10. Благодаря ти. Ей тук може да се скриш. Кой умря, бе, брат? Не знам. Но ей тук може да се А, кашира. пак мога ти дам пица след 25 секунди. Да, и пак да хури. Пари. Разяк. Те идват. Не, какво ще му дам пица, сори. Ма се нужда. Пич. Ти ли му взе пицата? Не, Слава, защо му взе пицата? Не съм. Не съм. Взе пицата. Страшно ми е спешно. Не. Бягай! Казвам бягай. Брале. Умирай си. Това гони ли те? Май, да. Не те. А, да, вече те. Клети да сте да ме. Той също беше Елият. Защо той не ти даде обаче пица? Тук оставам пица. Майната му. А къде сме вършата просто? 14 ставам. Синично. Ако не съм маличка ви. Бягай, моля те. Поне ни дава по 10 ли? Да. И дори ако умрях или ако оживях, пак ще не даде по 10. 14 съм. Ако не съм килър сега. Аз съм 6. Аз имам май 7 победи. Имам 7 победи, като съм нормален. Май. Да, ти си Мартин. Ако някак си не съм, играта е ужасна. Аз виж колко победи имам. Доста са малко, да ти кажа. Малко. Бъскам се. 83, бе! А, после пак ли ми се рестартира? Да, на едно. Няма как аз да съм. А, да, най-накрая съм аз, човек. Казах ти. Уау, най-накрая, човек. Не ти ли казах? Съм пекар. Няма да те гласка. А, окей. Както ти не биеш. Ако остана само аз, тогава не биеш. Не. Което няма никакъв шанс да се случи. А мога да с тебе да бия. Не. Не познавам. Ей, това съм аз е! Чакай. Най-трудно. Това е много. Де, това му набихно. Айде, 4 лева. Гледай го как стана, не видим. Един ми че. Аре, уей. Един бот ми бяга. Айде, 15 кинта. Маля. Мале, ужасен си всичко да ти. Мале, той е ужасен. Ако искаш, ти давам да ме биеш. Добре, тъкно да безплатно той. Ей! Приедно се, само да ме изчакаш да се хелпне такава.
видим тук. Купиш блок скола. Добре, можеш да ме биеш вече. Чакай, да огледам, защото не е добра. Окей. Блок скола ще ми приемалка. Не си познала. Мале, всичко вече изсъхме. Мале, ужасен си. Къде? Къде си? Къде си? Къде там? И тук да видим буква. Ето тук. Ще ми трябваше, моля те. Не, това било фалшиво. Съм казал, че искам. Как не е то? Тук пресилието ли са? Читам. Кой е лева? Кой е най-любимия герой? 904! Къде? Yes. Айде. Брат ми си купи най-седни куки. Най-накрая брат ще Ето го. Някакъв него скин ще купуваш ли? Ама аз имам 4 лева, човек. Били си купил някой. Вчерам за да скинем, човек, бате. Толкова. Това не е шопа. Не, колки да скинем спиша. Да. Виж. Дани си купил и този скин. Не си купил оригинал. Той е за 500. Не знам. Ти ли си? Аз съм синк. Лошо. Но, брат, най-накрая да си купя куки, човек. Толкова съм щастлив, че направо. Смисъл, брат. Като видях, че имам 904, съм ясно. Брат. Къс. Да кажем доста. 123. Хелт, мам. Айде. Вече ще се завърна да игра в Форсейкън. Айде. Нямам търпение, когато съм хора. Да, което ще не е след малко време, след още толкова време, от когато влезем. Или да влезем в друг сървър. Това е друг вариант. Да. Това остана една пица. Да, не мога да я взема. Да. Колко е имам? 120, трябва с 80. Защото и това ми кара да си променям хелта. Ти с 43 хелт май водиш, човек. Мисля, че трябва. И тук може да се изгледам. Той не удари. Той не удари. Не, той не гони теб. Как имаш? Че има метки?
Матей, тук някакъв трябва да го хелтнеш с пица. Айде. 10 мани. Виждаш ли това? Благодаря. О, не. Краб. Бягай. Той гони другия. Да, но аз пак бягам. Аз съм в Накрая къщата. съм с бас факания килър. А? Най-накрая обаче да имаме хубав килър. Аз съм в къщата. Мисля си. Ще не беше. Мартин, нямаш ли надя? Ние като играхме с Дани, обаче Дани беше наслагала и тук навсякъде капани. Навсякъде. Аз. Мартин. Направо чудовище, че си нямаше идеята. Бягай. Хора, след тая игра, мисля това да бъде от видеото. Махай се, бе. Чакай да видим, много ще го застрелям. Няма, той е там. Това не изстреля на патрони, някакви тия не стрелят патрони. Аз ще джойна в друг сервер. Тук е личен. Бас. Същия си. Ти си същия. Хора, мисля това да е от видеото. Абонирайте се, лайкнете хора и чао. До следващото видео.